машина. И ще видиш инсейн като. Какво? И ще да видиш инсейн като. Окей. Братко. Остана. Какво се случи на главата? Не знам. Що просто скочи 10 октави нагоре. Опера 5. Yeah! Минах дистрот. Yes! Това е... Слънчало клуба на готините. Благодаря. Брат, ти като мен не почина на 93. Не умрях на 93. Брат, Брат, никой от нас не е починал на 93. Евола. What? Евола. Маля. Защо не умрях на 90? Аз бях сигурен, че ще умра, брат, ама не умрях. Добре. Ти го направи 93 някакво перфектно. Ма това е най-сапириер. Това може би ми е любимия екстрим. Вече. Това е толкова яко. Любимия екстрим винаги ще е терминал рампан си. И фанахме на Африка Чембър без музичка, защото ме разсейваше. Браво. И пълна музиката не синкваше и бех някакво фотки, няма да играм с музика и го мина. Аре.